Кобалта. Да си направим Митрила. О, Митрил имаме супер мо. И искам да си направим... Да, чейнсаловете трябва да ги направя също. О, ще ми трябва още Адманайт. Ах. Още много Адманайт. Кобалт чейнсал. Окей, моля те, не лагвай. Слагам тука. Митрил чейнсал. Ай, ще си направи копията. Шо? Legendary Iron Broadsword. Това заминава. Това ще е по-напред даже от тия работи. Така, поисках да направя са, да. Значи, Митрил, да, окей. Митрил Chainsaw. И Митрил... Квото и да е това там. Това са копията на Сънешу, много специално е това. Обаче Hallowed би е супер яко... Супер много. С това, да. Окей. И... Адманайт нещата, обаче бронята ми е много по-важна за това, да. Movement speed. Да оставим тия неща тука. Къде са... Аксесуари... Аксесуари... Окей. Това... Кое още не ми трябва? Sorcerer, не съм Sorcerer. Обаче Ranger емблемата ще ми трябва. Защото ми увеличава Range Damage-а и ще трябва да замена нещо. Примерно това има ми трябва. Трябва да направя това Menacing. Окей. Звезда! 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 Бързо преди луната! Бързо! Бързо! Yes! Success! Така са. Да дъмпнем Soul of Night-овете и Soul of Light-овете и абсолютно всичките помидет не ми трябва в честа. Вау. Окей, нека просто си вправим инвентара. И тогава. Митрил. Кобалт. Така, окей. Quick stack. Аз имах и Митриор. Книги тук. Пълна хамър, ще го продам. Така. Тук долу. Тия. Healing potion key. Окей. Руби. Май имах специален чест за такива. Да, помощ имах обаче, къде беше. Кристалите трябва ги остават тук. Ай го. 17 рубис. Добре, нека вече взема всичките покоти от тук и го правя. Това. Бомбите. Динамита.
Това трябва да се продаде, това трябва да се сложи някъде, това, това трябва да се махне. А, сега... Ай, Вилли поможе да седи при тия неща. Така. Сега, къде беше честа с... Чай, имах тук на глостикове за оставяне, окей. Дърт... Трябва да оставя един блок. Един стак ден, един блок. Примерно ще има в мене 4 бомби, така за кеф. Да, да преработа това. И сега има колко айрон ще изкараме от това. А, не, ще трябва да паза малко айрон сежен, защото айрон скин поушен ки. Примерно ще преработа това 90-лето, обаче онова 40 ще го паза, защото трябва айрон скин поушен ки се правят. Окей. Така. Nice, I like this. Това са куршуми. Ето и кристалите. Бе, къде беше че с бомбите, бе? What the fuck? Ай го. Окей, динамита не ми трябва да са. Окей, okay, този част е пълен. Книгите ще ги преместа. Също не мога ли направо да направя така за книгите? Примерно... Къде беше това? А, 2, 4... 6. Примерно ето така. И... Как се слагаха, the fuck? Или трябва да е малко по-надолу? Кажем примерно на това ниво. Не ста. Исках да сложа книгите така на един рафт. Обаче това ще е яко, примерно да може да сложиш книгите на някакви рафтове и такива работи. Това трябва да се направи. Значи може обикновените книги да ги правят така, обаче тия не мога. Знам, че тук има празен чест. Так, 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 так. Бум. Бом. Чист инвентар. Добре. Сега трябва да взема малко парите и да рефорджи на... Ще взема към 5 платнам. Ще рефорджи на това. Рейнджер емблема. Аркейн. Wild, wild. Violent, hasty, hasty, brisk, spiked, помия, quick, angry, не искам menacing, armored, ready, hard, hard, menacing, е това. Така, оставаме парите, оставаме това. Бум! 36, е това. Следващия бос, който ще биеме, да ги караме подред. Бихме да Destroyer, бихме да Twins, Skeletron Prime Time.
Само, че трябва да видя какви точно Soul of Night, Might, Fright, Light ми траха. Май беха Soul of Light и Soul of Night всъщност. И двата вида ми траха. Сега ще видим. Гида се спауна отвънка. Той по идеално време се спауна. Къде си, гид? Къде е това? Другата страна. Окей. Да. Така, нека да видим са. А, крила, да. Сега, 5 Soul of Light, 5 Soul of Night, 5 Copper Bara, 5 Iron Bara, 30 Bone. Значи не са 50 Bones. Crystal Storm, това... Некой знае колко яко. Ето това искам да си го направя. И ето това. Дала в пал. Ето това главно искам си го направя. Нептун Шел. Това винаги съм си го правил. Това ще ми е сигурно предпоследния айтем, който ще трябва да си направя. Или си, или последния. Може би последния. Това ще е айтема, който трябва да направя след като си направя Хендракса и вече всичките неща. И реално няма какво да правя в Терария. Вече това ще е айтема, който трябва да направя. Добре, значи ще е фош. 5 Light, 5 Night, 5 Iron, 5 Copper, 30 Bone. Окей. Сега. Pet Light. Ще трябва ходим за Night. Pet Iron. Pet Copper. 30 Bones. Значи има някакъв чест. Кока ли тука? Охо. Охо, дали имаме 30 Bones? Трисет Боунз. Така. И да, само ни трябва да солват. Да тръгваме тогава надолу да търсиме Soul of Night. Soul of Night. Ни трябва да много, само ни трябва да към... Не знам, ще искам да взема 10, защото пак ще... Алеба, пак ще трябва да биеме това. The Destroyer. Ще трябва да ги биеме много. Имам предвид много пъти самите босове. Това е хубаво да имаш много такива. Soul of Light, Soul of Night, алеба. Пак тоя боклук. Беги бе! Добре. И тук ли се спаунваш бе? Пати педал. А, ела, ела, ела. Оооо, джигъл. А, окей, къде е Underground Corruption? Тука? Не? А, не бе, имаше там едно место, да, трябва да ходя сигурно на това место пак. Фъъъъък! Рарвим. Не, не, то чели също не искам да го довържам в къща ми, защото ще ме убивам PC-тата. Ааа, ще трябва да ходя. Добре, сериозно, напишете в коментарите дали ми дават